Вашето дете да отговаря за условията на безплатна училищна храна, ако получавате подпомагане на доходите, свързана с доходите работа, данъчен кредит за деца, при условие, че печелите по-малко от 16 190, гарантиран елемент на State Pension Credit, универсален кредит, ако вие взимате по-малко от 7400 на година, и ако вие сте част от NASS под имиграция и асайлъм, от 1999 ви трябва да продадете твоя номер. Децата, което попълнява формулария, трябва да е родител или законен настойник на ученик. За да попълнете формулария, трябва да напишете вашата титла, собствено име и фамилия. Раздел 2 изисква да напишете вашата национална застраховка. За раздел 3 трябва да попълнете датата си на раждане. Секция 4 е вашият адрес. Раздел 5 е датата, на която сте се преместили на UK. Секция е вашият телефон. Секция 6 е вашият телефонен номер. Секция 7 е вашият предишен адрес, ако сте преместили преди предходните 3 месеца. Секция 8 е за имената на децата, за които подавете. За този раздел, моля, напишете първо фамилията им, след това собственото им име, техния пол момче или момиче, дата на раждане и тяхното училище. Ако искате да кандидатствате за безвъзмездна помощ на Обекло, отбележете да. Моля, въведете името на детето, за което кандидатствате за безвъзмездна помощ за Обекло. Моля, обърнете формуляра и попълнете декларацията. В него се посочва, че това е вашето искане за безплатно хранене в училище или еднократна помощ за облекло или и двете. Информацията, която сте предоставили, е точна и пълна, доколкото ви е известно. Документите, които предоставихте в подкрепа на това твърдение са истински и пълни. Вие ни упълномощавате да свържим проверката на информацията с други секции на съвета и държавни служби. Вие се съгласявате да информирате и споделяте информация относно правото и си на безплатна храна в училището, с училищата посещаване от вашите деца. Вие разбирате, че ако предоставяте информацията, която е невярна или непълна, може да се наложи да възстановите стойността на всяка получена полза. Вие се съгласявате информацията относно това дали отговаряте на изискванията ви за безплатна храна в училище да бъде споделена с други секции в рамките на съвета. Трябва незабавно да информирате съвета в писмен вид за всяка промяна в обстоятелствата. Ако имате нужда от допълнителна информация или подкрепа, моля, свържете се с нас в училището.